Ден 14. Йоан 14 глава. Учениците са с разтревожени сърца. Исус е предсказал смъртта си. Несигурност, страх, въпроси. И изведнъж Исус заявява: да не се смущава сърцето ви. Йоан ни показва, че утехата не идва от отговори, а от доверие. Исус говори за път, не като посока, а като личност, на която можеш да се довериш. И после дава обещание, което носи истинска надежда, че отива да приготви място и ще се върне отново. Йоан ни напомня, че вярата не е бягство за утеха, а сигурност за бъдещето. Прочети Йоан 14 глава днес и си задай въпроса: какво ми дава истинска надежда, когато сърцето ми е смутено? Ще говорим и за това на живо. Отбележете във вашите календари 1 февруари 18 часа. Очакваме ви!